Йоланда, слушайте! Тези лето ли, аджете си пила? Аз мога да ви благодарим всички! Чудеса направи, хайде да се събереме, за Бога слава да дадеме, заслужава да го хвалим, колко чудеса направи.
заберем, на Бога слава да дадем. Заслужава да го хвалим, колко чудеса направи. Хайде да се съберем, на Бога слава да дадем. Заслужава да го хвалим, колко чудеса направи. Алелуя, продължаваме нататък.
vinari koga si veli. Bravo. Превъзходен, съвършен. Той не подранява и не закъснява. Той на всичко и държи властта. Неговият начин е различен. Превъзходен, съвършен. Той не подранява и не закъснява. Стои на всичко и държи властта. Живота, изповядам, че Исус е Господ. Радостен и дръзнове ще изявявам, ще възпявам нашия баща. Бог е дал начало на живота, изповядам, че Исус е Господ. Радостен и дръзнове ще изявявам, ще възпявам нашия баща. Неразличен като цяло, съвършен. Той не подранява и не закъсня. Едно, казвайте. А Войчото, той е богаташ. Ти си най-големият син, нали, на Зайо? И това е племенник. Какво даряваш? Гривна. А, златна гривна. Слава на Бога, да го поздравиме. Слава на Бога. Браво, браво. Зайо пише, с надпис на Зайо. Браво, браво. Бог да те благослови. Да, има ли други близки? Лично да ги споменаваме. Айде, близките. Да, това е другия брат на Зайо, малки от Стара Загора, и той дарава комплекти и майката. И майката, Бог да ѝ благослови. Да, това е малкият брат на Зайо. Аз си знам името ти, брат, извинявай. Амет, амет, да. Браво. Идва количка. И тя базва я много скъпа, е хубава. Браво. Как се каза, S-класа ли? S-класа на Мерцедес 217. 217-та, браво. Браво. Да, това е... Зайо, Зайо, списването си. Количката. А, Зайо. Един джип-джипа проготви ми. Ма Мерцедес ли ще е S-класа? S-класа или G-класа? Един джип на... На внука, какво ще дава? Един джип на задъмата. И мота ще идва. Айде, браво. Така е, това се помага. Това е изписване, лично Зая го прави, цялото изписване. Благослава внука си. Нали, Зая? Благославаш внука си, зет ти и дъщеря ти. Цялото семейство. Докато съм жив, ще им се трудя, ще дам колкото възможно си имаш им помага. За тях, за тях. Бога, Адър го пляска, да го поздравиме. Това е дълга на всеки родител.
да бъде помощ и подкрепа. Браво. И сватба направи, така беше, да. Да, тук племеничката Сания, малката Сания, тя дарява хубав скъп комплект. Да, браво. Скъп, да. Да, скъпи са, сигурно са скъпи, да. Да, 20 лева дарява другата племеничка, не знам името, Фети. Веселина, дай се, да. Има, има, да. От мъжката страна Лелята, тя дарява комплект, Бог да те благослови тебе, родините. Слава на Бога. Може да ме да ви кажа, не само да създаваме деца, Бог иска до края на живота си да се грижим за тях, да ги учим Божите съдби и повеления и до края на живота си да им помагаме. Както Бог иска и да сме. Макифиони служат, изнесени и са доволни от мене, аз съм доволна от тях. Да са живи и здрави. Зато и давай, само мъжки ще правим. Ти си пример, пример майка, това е рядко е. Но човек дава според това, което може. Да. И когато нямаме пари, знаете ли кой имаме? Имаме молитва, родители. Като нямаме пари, молитва. Но има неща, които с пари, давай пари да даваме. Но като ни стигат силата, молитвата. Хайде да се молиме за целият им род. Ела заедно тук с всичките и вашите сватове. Къде са? Вахте, елате сватове. Сестрата. Да, твоята сестра. Как ти казваш? Гана, дали. Гана, дали. 20 лева. Алилуя, Боже, благодариме ти. Хайде тигаме ръце да благославяме Бога. Боже, и те благославяме, че ти си добър. Ти си добър, Господ. Ти си силата в живота ни. Винаги ни прави способни да бъдем помощ и подкрепа за наши деца. Така помогни на баба Сание, на Зайо, на сватовете им. Винаги тебе да зоват. Ти да бъдеш номер едно в живота им. Винаги да зоват тебе, Боже. Първо с молитва да помагат, след това със своите сили и възможности. Моля те, Господи, да бъдат отговорни родители. Благослови здравето и живота им и целият им род да бъдат спасени и да ти служат, Боже. Да ти хвалят, Господи, благославам те в името на Твоя Син Исус. Да ти служат, техният род са музиканти. Нека бъдат музиканти и танцори за Тебе, Боже. Да радват Твоя народ с песни, с танци, с музика. Това просим в името на Исус. И да кажем всички заедно, амин. Нали знам, вие сте музиканти, вашия род. Всички, да. Обожаваме да хвалим Бога. Хайде, кой ще поведе хорото? Хорото, кой ще го поведе? Хайде, хайде, кой ще поведе хорото? Хайде, бабата, хайде, бабата. Сърцето мое ти запали огън свят и то гори единствено за теб. Сърцето мое ти запали огън свят и то гори единствено за теб, за теб, за теб. Дай комплект, това е скъпо одяло и Люка, браво, браво, Бог да ви благослови. Сърцето мое ти запали огън свят, то гори единствено за теб. Сърцето мое ти запали огън свят, то гори единствено за те, за те, за те. Ти единствено.
Исусе, своята любов и слово се. О, Исусе! За най-щастливия дядо! Господа ми благослови цялото семейство, цялата фамилия! Алелуя! Сърцето мое ти запали огън свят и то гори единствено за те. Цялата фамилия, за семейството, за най-красивото бебе, за Зайо, Господа го благослови. Сърцето мое ти запали огън свят, то гори единствено за те. Yeah.
се. Твоя мощна сила. Господи, пази синовете си от този свят, Исусе мой, да не вършат грехове. Господи, пази дъщерите си от този свят, Исусе мой, да не вършат грехове. Заблудата ослепява човека. Не знае къде отива. Помни сега, Исусе мой, и синащта сина. Богатството ослепява човека, не знае къде и отива. Помогни сега, Исусе мой, и синащта сина. Синовете си от този свят, Исусе мой, да не вършат грехове.